That's it. Coach, big. Give it up. Poštovani predsjedniče Vlade Republike Bugarske, gospodine Borisov, dame i gospodo, veliko mi je zadovoljstvo da danas u ime države Crne Gore mogu da uručim visoko državno priznanje, orden Crne Gore na lenti, premijeru Republike Bugarske, gospodinu Borisov. Уважаеми господин министър-председател, господин Борисов, уважаеми дами и господа, изключително удоволствие за мен днес, че имам възможността да ви наградя с най-висша държавен орден на Черна гора. Черна гора с лента. Prijateljstvo koje gospodin Bojko Borisov iskazuje prema Crnoj Gori je starije od ovih 12 godina naše intenzivne saradnje nakon obnove crnogorske nezavisnosti. Prijateljstvo i podkrepata kojato gospodin Borisov pokazva na Черна гора е много по-дълго от тези 12 години откакто Черна гора е независима държава, обяви своята независимост. Zadovoljstvo mi je također da kažem da je kvalitet naše saradnje od obnove crnogorske nezavisnosti bitno unaprijeđen i da je, rekao bih, posebno krunisan u ovom posljednjem periodu, u periodu predsjedavanja Republike Bugarske Europskim savjetom. Za mene je също така ogromno udovoljstvo da konstatiram če kačestvoto na postranite vzimotnošenja prez tezi 12 godini od objavljavanje na nezavisnosti na Черна гора е увенчано с една изключителна подкрепа от страна на България и особено по време на последните 6 месеца председателството на България на Съвета на Европейския съюз. Poseban pečat toj saradnji u ukupnom periodu davao je upravo premijer Borisov. I imeno gospodin Borisov, kato ministar-predsedatel na Republika Bulgarija, složi jedin svoobrazen odpečatak vrhu cijalata tazi podkrepa za Черна гора. Želio bih također da istaknem da je za Crnu Goru i sve druge zemlje Zapadnog Balkana dragocjeno da je Bugarska članica NATO-a i članica Europske unije i da drugim članicama tih prestižnih saveza može na adekvatan i uvjedljiv način tumačiti važnost evropske integracije zemalja našeg regiona. Bih iskal da počertaja i tova, če kakto za Черна гора, така i za всички останали държави od Западните Балкани, фактът, че България е член на НАТО и на Европейския съюз е от особено значение. Тя по един особен начин тълкуваше за нас всички ценности на тези организации, на които е член. Htio bih samo još kratko da vas podsjetim da naša današnja saradnja ima svoje veoma kvalitetno istorijsko utemeljenje. Разбира се, бих искал да подчертая в този момент, че нашето добро двустранно сътрудничество е стъпило на едни здрави исторически корени. Podsjetio bih na vrijeme 1883. godine, kada je bugarski knez Batenberg prvi put posjetio Crnu Goru. Да припомни 1883. година, първото посещение на българският княз Батенберг в Черна гора. Tada je rečeno da nije neophodno utvrđivati posebne oblike savezništva Crne Gore i Bugarske, imajući u vidu visok stepen bliskosti naših naroda i podudarnost naših interesa. Ošte tugava je bilo kazano če ne je neophodimo da se sazdavat njakakvi specijalni formi na vrske i sotrudničenstvo među dvete državi, zaštoto te od vekove sštestvuvat. Ja vjerujem da ta ocjena saopštena 1883. godine je sasvim adekvatna i za današnje vrijeme. I mislim će i kad dnešno vreme tazi predsenka od tazi 1883. godina je napolno adekvatna na realnite fakti. Radujem se da će Crna Gora i Bugarska nastaviti svoju uspješnu saradnju u regionu, u NATO-u, nadajmo se uskoro nakon prijema Crne Gore u članstvu u Europskoj uniji i u toj asocijaciji. Ja se radujem će Bulgarija, će Crna Gora i Bulgarija će mogu da produžu tva uspješno sotrudničstvo kako u rankite na NATO, така и в рамките на предстоящото ни членство в Европейския съюз и въобще в интерес на целия регион. Честитам još jednom премиеру Борисову više nego заслужено признание и желим му успех у дальнем животу и раду. Още веднъж честитие на министър-председателя Борисов това високо признание и му го връчвам в знака на нашата признателност. Уважаеми господин президент, Poštovani gospodine predsjedniče, благодаря от името на
целият български народ. Това ли е по име цялото българско народа? Тези 6 месеца европредседателство бяха големи усилия положени от всички. Заиста с мових 6 месеци всички сви ми уложили. От нашите експерти. Пълно напора и све наши установи, институции, наши стручници, сви кои са били ангажовани. Разбира се, благодаря на колегите от Европейския съвет. Народно запалено и нашим колегам из Европейския съвет. Приеха темата за Западните Балкани. Кои са прихватили от тези. Всички без изключение. Дакле, сви без изузета. Дойдоха в София. Били са у София. Направихте много срещи. Имали сме пълно сайт. След това формата с китайски премиер 16. Формат с кинеским председником владе, кой след това в Лондон с Тереза Мей. Након това в Лондон състанък, кой е бил после. И разбира се, аз съм убеден, че сега заедно и участваме в ученията на НАТО. И преколо в наше заедничко училище. Последните бяха. Вежба на НАТО, кой си бил. Лъв. Латински, Бугарско. Аз съм убеден, че ще продължим да работим и заедно в Европейския съюз. И вярвам да нам предстои заедничка сарадия в Европейския уния. Черна гора направи много. Църна гора е пълно тога учинила. На верен път е. На верно ми е пълто. Исторически, приятелски отношения. Исторически и приятелски са односи измежу Бугарски и Църна гора. Много бих могли повече да направим в сферата на енергетиката, туризма. По сфери енергетика, но, туризма. Наравно би сме могли сега. Još više благодаря ви. Я вам захвалям новом признанию. Това е една оценка за България, как се е справила с Европредседателството. Той е оцена за цяло българско, както сме организовали. Тия като вас да оценяват усилията, както ние помниме Солун, тогава когато ми памтим Солун, Гърция помогна за България, Румъния, служи тема. Българско и Румъния ставила тут тема на преговарачки стол. Така сега и в Западните Балкани. На тази начин и мислам тут тема Западно-Балкан ставили за преговарачки. Благодаря. Така да запалим вам.